미토와무슨일인데Къде изобщо отиваме? Мисля, че е натам. Не, аз мисля, че е насам. Не, слушайте, вече минахме по този път. Брадата на Галгак, спрете да се карате, иначе ще висим цяла нощ. Преди да потънете в дълбините на отвъдното, се появява астрален портал и удобно ви телепортира пред кралството до входа на черното кристално подземие. Звучи малко като нощен клуб. Влизате в подземието. Най-накрая, след всичките ви пътувания и битки предимно един с друг, целта на вашия поход е пред вас – съкровището. Изведнъж от мрака се появява познато лице. Това е вещицата от таверната. Елате по-близо, мои безстрашни войни! Това е капан. Не е капан. Определено е капан. Не, не. Това е по-голям капан от измислен рапър. Добре, да, капане. Звярат гълта съкровището. Звяр, смея се. По-скоро е рисунка на въображаемия приятел на хапещо пастели дете. Смейте се, ако искате. Аз ви подмамих тук за храна. Група войни винаги е по-лесна за поглъщане, когато са се дъвкали един друг цял ден. Изправени сте пред края. Какво ще правите? Да, ще трябва да използваме най-силното си оръжие. Обвинения! Посилиме! Вещицата успешно атакува и губите 30 здраве. Добре, тайм-аут! Решихме да сменим тактиката и да използваме най-силното си оръжие. Обвинения. Този път обвиняваме майстора на играта, че ни кара да сме заедно. Сега сме ние срещу теб. Най-накрая. Чух звярат да казва, че тестостерона носи перде за вратовръзка. Аз го чух да пита дали носи космати бутуши или не си почиства краката. Аз го чух да казва, че косата е супер. И я прави да изглежда на 50. Аз изпадам в епичен варварски гняв и си изкарвам ята върху звяра. Атаката ти действа, звярат отслабва. Кой следва? Аз ще извиря изкусителна балада да ухажвам чудовището. Но не можеш, то е животно. Да, но е полувещица. Добре, какво ще правиш, щом създанието се влюби в теб? Ще се разделя с нея с текстово съобщение. Тук ще ползвам правилото на спокойствието. Не чувствам тази къща като дом, казва. Звярат е изтощен, но не е победен. Марио, тръгва към теб с оголени зъби. Кажи, какво ще правиш? Паникьосвам се и пищя! Ще направя заклинание между Марио Кебаб и вещицата. Главата изчезва в портала точно преди да ухапе Марио. Къде е другия портален отвор? Отзад е! Добре, звярат губи още здраве от срам. Изведнъж звярат пак е готов за атака. Какво ще кажете за това? Пауза за храна. Звярат яде толкова много, че е изтощен и е на ръба на поражението. Но вие също преядохте и сега сте на ръба на хранителна кома. Какво ще правите? Ще изпея песен да вдъхна сили на другарите си войни, за да нанесем последният удар.